Здравейте! Темата на днешния урок е намиране на част от число и ще се научим как да намираме част от число, как да увеличаваме и намаляваме число с дадена негова част. В живота често ни се налага да решаваме задачи от вида колко са 1/3 от 12 кг ябълки, колко са 1/8 от 24 деца в класа, колко са 5/8 от 24 метра, колко са 3/4 от 1 час и така нататък. За да можем да решим такива задачи, ние трябва да знаем как да намираме част от нещо, част от число. Ще решим следният пример. Колко е 1/2 от този шоколад? 1/2 от шоколада ще го намерим като умножим 1/2 по 16. 1/2 по 16 е 16 втори или получихме 8 парчета. 1/2 от 16 парчета са 8 парчета. Тоест, това са ето тези тук парчета. Те са 1/2 от целият шоколад. А колко е тогава 1/4 от 16? По същия начин 1/4 умножаваме с 16, получаваме 16 четвърти и виждаме, че това са 4 парчета. Тоест, това са ето тези наши 4 парчета. Нека да дадем отговор и на задачите, които поставихме в началото. Колко е 1/3 от 12 кг? Ами това са 12 трети или 4 кг. Представляват 1/3 от 12 кг. Колко са 5/8 от 24 метра? Или това е 5 по 24 върху 8. Съкращаваме и получаваме, че това са 15 метра. 5/8 от 24 метра са 15 метра. 3/4 от 1 час в минути можем да го пресметнем като 3/4 умножим по 60 минути, защото в 1 час има точно 60 минути. Като съкратим, ще получим, че това са 45 минути. 3/4 от 60 минути са 45 минути. И сега ще се научим как да увеличаваме число с дадена част от него. За да увеличим число с дадена част от него, първо трябва да пресметнем каква е тази част. Ако имаме един шоколад от 16 парчета и искаме ние да ги увеличим с 1/2, това означава, че към тези тук 16 парчета ние трябва да добавим половината от тях. Половината от 16 парчета, 1/2 от 16 парчета, вече видяхме колко са. Те са 8 парчета. Тоест, към тези 16 парчета ние трябва да добавим още и тези 8 парчета. Тоест, записано с израз изглежда така. Когато увеличаваме число с дадена част към него, добавяме към числото частта от него. А ние вече разбрахме как се намира част от число, като умножим другта с числото. Тоест, получаваме 16-те парчета, които имаме, плюс самото увеличение
което е 8 парчета или общо получаваме 24 парчета. И колко е това като количество? Ето, това са ни нашите 24 парчета. Увеличили сме тези 16 парчета с 1/2 от тях. Ако искаме да намалим този шоколад с 1/2 от него, тогава ще изваждаме 1/2 от него, която представляват 8 парчета. Махаме тези 8 парчета и виждаме колко ни остава. Остават ни точно 8 парчета. Как да го запишем това с израз? 16 минус 1/2 по 16, или това е равно на 16 минус 8, 8 парчета. До скоро!